Официално турнирът бе открит от заместник кмета на община Стара Загора Красимира Чахова. Сред уважилите турнира бе и президентът на Българската федерация по борба Валентин Йорданов. Искам още веднъж да благодаря на общината, на клуба по борба в Стара Загора. Винаги са се отзовавали, се организира и добре първенствата. Смятам, че това трябва да продължи този турнир. Е много добра идея и ние също, Федерацията по борба, следващата година ще направим също такива няколко турнира при мъже и при по-малките, да излезат много добри спортисти. Сред официалните гости бяха още генералният секретар на федерацията Рахмат Сукра, както и Стефан Николов, член на управата на Българската федерация по борба, и Николай Стоянов, председател на клуб по борба Берое. Гостите от Одрин връчиха специални подаръци на домакините от България. От своя страна Валентин Йорданов подари книгата «Българска слава» на организаторите. Отборите бяха разделени в две групи. В група А Берое надделя на словашкия Снина с 42 на 6 точки. Във втория кръг старозагорци победиха армея ЦСКА с 42 на 3. В третият кръг възпитаниците на треньора Диан Динчев надделяха над Одрин Турция с 45 на 5 точки. В група Б Димитровград победи Сливен с 30 на 17 и Черноморец Бургас с 33 на 15 точки и се класира за финала. В спора за третото място турският Одрин се наложи на Сливен с 31 на 20. В интересен финален сблъсък Берое надделя на Димитровград с 30 на 15 и за втора поредна година спечели купата. Отборните срещи, както видяхте, не се бориме само за себе си, всеки се бори за самия отбор. Много е важно как надвиваме и когато губим, как губиме. Затова аз съм много доволен, че момчета показаха характер, бореха се до край и много голяма благодаря на всички, на общината, на нашия президент, на всички, на които организираха, на гости, които ме уважиха. И дай Боже това да стане традиция за напред, да идват да се виждат, че борбата е жива. Организаторите бяха осигурили награден фонд от 5000 лева. Шампионите от Берое получиха чек от 2000 лева. За второто си място Димитровград заслужи 1500 лева от наградния фонд. Третият в класирането тим на Одрин спечели 1000 лева. Четвъртият отбор на Сливен получи от организаторите 500 лева.